Мама му стана, бате. Бате, какво направи, бе? Слизи. Ще трябва да правим. Пак на това место, човек. Всеки път там. Бате, какво пак се развали тая кола, бе? Абе, братле, погледни го добрата страна, поне спря точно тука. Тук е една бензиностанция. Аре, какво се слушаш, бе? Да правим колата. То, ще оправим тъпната ратайка. Отивам да пикам. Поне няма да си мине главата. Та не падна, бе? Аре вече! Не ме ли чуваш, бе? Монка? Какво стана, брат? Монка? Монка?